Не се чувствам добре днес. Искам да се погрижа малко за себе си. Сега да кажа, че това е най-доброто за пъпки. Честно казано, има много пъпки. Да. Но те не са пъпки, защото ми излизат пъпки, а по-скоро защото аз си стискам черните точки и става това. Аз се притеснявам да говоря буквално все едно някой ще ми каже и ще говориш така. Ама и буквално като си мисля, че се притеснявам, че някой ще ми каже как говоря или че няма да ми проследи мисълта, защото аз трудно се изразявам и трудно се изказвам. Не знам защо, просто в главата ми така толкова много мисли. Мисълта ми, просто в главата ми има страшно много информация, която искам да я кажа и не мога да си конструирам изречението. И просто става едно недоизказване и никой не може да ме разбере, но работи върху това. Нали? Трябва да се усъвършенстваме. Този ъгъл май не е хубав. Окей, май така е по-добре. Авада кедавра. Купих си микрофони, за да може, когато реша да снимам първия си влог, да говоря с микрофонче. 30 лева дадох за тия микрофони и буквално сложих го да се зарежда горе в ателието и ме мързеше да отида да го взема, защото просто е така ми дойде днеска. Не съм на работа, тежко ми е, гадно ми е, депресарско ми е. Исках просто малко да си изкарам тази... Не да я дам на вас енергията лошата, просто да направя нещо, от което знам, че ще се почувствам по-добре. Разбира се, че никога не искам да давам лоша енергия, защото знам как се чувствам, когато аз поема лоша енергия. Буквално целият ми свят се срива. Този серум прави кожата ми много глоуи. И ухото ми е глоуи. Много ме вдъхновяват влогчетата на Изи. Буквално не знам дали тук от месец и половина, буквално всеки ден гледам нейни влогове. И просто не знам как се случва, но всеки път влога, който гледам, той е направен за мен. В смисъл, аз се чувствам така, в този влог тя се чувства така. И прави нещо, което мен ме облегчава, не знам как да го кажа. И започвам автоматично да се чувствам по-добре, просто чакайте само да оправя светлината. Просто автоматично като я чуя и започвам да се чувствам по-добре. Моята любима светлина е тази. Приятеля ми като дойде и ще каже, пак съм правила дискотека, чакаш ме само да изляза и веднага си ги пускаш ми. Да, пускам си ги, харесват ми. Дали ми абсорбира серума в кожата? Абе, много е яко. Мисля да си го кача този влог. Каквото ще да става. Важното е да действаме. Приличам на 10 годишна. Не знам така дали е добре. Харесва ли ви как ме виждате? Тази година съм си решила сега лятото само да се постопли малко. Основа на освежация на апартамента. Ще пребоядисам, ще оправя. И всичко това ще си го направя аз с моя приятел и няма да дам на нито един майстор повече да ми влезе в апартамента, защото всеки път, в който майстор ми влезе в къщата, прецаква всичко. И нищо не е така, както искам. Айде, ела тук при мен да се снимаме. Да. И ти ли се загреморваш? Да. Чайте, че тук малко стърча. И той иска да се гримирва. Да, любов, прекрасно. Имаме си жива публика, която вижда реално абсолютно всичко. Това защо стърчи така? Прибери се. Която ще вижда реално абсолютно всичко, което се случва. Да, това е моя beauty blender. За под очите, като цяло коректор и цялото тяло, използвам този на Шиглам. Много е хубав, много е покривен, препоръчвам с 2 ръце, но просто ми е много тъмен. Чакай малко. И този на Jeffree Star. Май малко тъмничко става. Да, знам, изглежда много зле. Много зле. Но обещавам, че няма да изглежда така после.
Защо гледам там? Не мога, ма то аз как да се виждам, иначе чакайте да обърна така, може би. Може би така, ако обърна. Не, той също са кринджова ситуация. Много е зле. То ми стана лицето 10 тона по-тъмно, отколкото трябва да се стане. Как да поправим това сега недоразумение? Чакайте да вземам поне на брадичката. Този коректор е страшно хубав, защото е покривен и буквално си стои там, където го сложите. Няма тъмън, няма мърдане. Но всъщност не е толкова зле. Като сложим и на другите места, не е толкова зле. Няма драстична разлика. Слагаме тук малко беличко на нослягата. Тук на гърбичката, защото аз имам гърбичка. Тук да изсветлим малко в тези зоната. И това е. Тези ще ги разнеса сега. На нослягата също. Много мразя да си слагам толкова много продукта. Имам страшно много несъвършенства по кожата, не знам дали може да видите. Не знам какво се случи, може би защото ползвах доста различни кремчета, серумчета и такива работи, защото исках да ги пробвам, да ги тествам и буквално цялото ми лице стана в такива бели черни точки. Само че те не са черни точки, а са бели точки. И просто не знам какво правя. Сега ще се опитам да си очертая носа. Никога не съм можела да си очертая носа. Не знам как го правят момичетата. Смятам, че е едно момиче, което може да си очертая носа. Може всичко. Всичко. Окей. Приличам на панда. Между другото, за този влог, ако знаете колко време съм си играла, имам 3000 клипа в телефона. Буквално съм изтрила сигурно 400 клипа, само за да мога да имам памет, за да запиша този клип. И се надявам да ми остане памет, за да стигнем до край и да може да стане хубав влог. Аз обичам, слагам блъша и контура заедно и да ги блендвам заедно, защото се приливат. Пак ми звънна телефона. Пак изобщо изключих за какво ви говорех. Мен както ме прекъснат малко и... Просто вижте какво става. То седи едно... Хубаво, мамка му, хубаво. Оп. Няма нищо, аз повече ще го цензурирам. И сега, моментът на истината. Този нос ще е хубав ли или не? Приятеля ми си идва. Еми не е толкова зле. Между другото, винаги когато тръгна да си очертавам носа и да си гледам носа, имам чувство, че става огромен. Прекалих. Така, отнемам от продукта. Отнемам от продукта. И блендвам. И нищо. Нищо. Освен пъпката ми. Нищо. Окей. Все тая. Забравяме го този нос. Не ме интересува. Все ми е тая. Дреме ми на шапката. Да. Ще сложим много малко продукт. Защото направих грешката първо да си сложа коректор. И абсолютно всичко. И не ми се иска да се клепам. Да се мажа и после да трябва да си трия и да нанасям пак и да правя тройни работи. Махни си мокрия нос от тук. Аз съм от хората, които нямат почти никакви вежди. Аз имам вежди, но те просто на места са руси. Затова аз трябва да си ги рисувам. И добре, че мога да рисувам. Защото иначе не знам какво ще да правя. Сложих много. Чакай, че майка ти се омаза яко. Толкова се омаза. Изобщо не знам дали се чувам добре. Наистина. Ще разберем. Може и този влог да е пълен булшит. Най-хубавото е, че тук мога да си говоря
и да си снимам, а не като в TikTok или Instagram просто да забързам за 58 секунди да кажа 6000 думи. Тук мога да си направя клип, ако ще е 1 час да ми е. Аз съм от хората, които не обичат да бъдат тъжни, не обичат да... Не се остават да бъдат тъжни, просто веднага гледам да си намеря някаква работа, нещо да правя, да си правя на продуктивна, въпреки че това се страшно много ме натоварва. Но просто не мога, казвам си, че като седа така и бездействам, аз през това време мога да направя страшно много неща и за какво да си пилея времето да седа и да се блуждая надал надясно, ама сега, ама това, а по-добре да съм в реалността. Да, любов. Обаче просто понякога си имаме нужда от това. И моята душичка. Къпаното ми прасенце. Много си добричък. Моето добро бебенце. Моето хубаво бебе. Да. Айде да си правя окото и да се местим на друго място. Аре, виж кой е това. Личи. Това е махленската клюкарка тук. Не може да се случи нищо в блока или като цяло в квартала, без той да разбере. Сега е на прозореца и седи и гледа. После ще ви го снимам. Шит. Много добра спирала. Хипер мега гига добра спирала. L'Oreal Панорама. Ако L'Oreal иска да работи с мен, ползвам ви продуктите от доста време. Аз съм човек. Знам, че няма да стане, но пък защо не? Между другото, ще си направя Vision Board и ако имате интерес да го видите да го заснема целият процес, пишете в коментарите и лайквайте клипа. Това не беше изобщо професионално. Виждаците изсъхнаха и е време за тази писалка от Шиглом. Нищо не се вижда. Нищо не виждате, нали? Да, знам, че нищо не виждате. Ще го направя така. Ами, какво плачеш? Тати след малко ще дойде. Буквално си прицаках целите вижди, защото сложих сега идва. Защото сложих това. И с този коректор лещена. Ау, мам, no. No. Пусни. Окей. Много ще се радвам да ми споделите вашето първо мнение от клипа ми и да ми дадете някаква градивна критика, какво ви е харесало най-много, какво не ви е харесало най-много. Искам да чуя мнението ви и да ви зарадвам следващия път. Ще прочета абсолютно всеки един коментар, защото за мен е много важно това нещо. И да. Наистина, кажете си мнението. Така. My makeup is ready. Yes. Тук отзад е лудница. Сега ще изчистя цялата дъндания, която сътворих. И продължаваме.
Достава, ама 45 лева съм дала за него. Това си един надник. Днеска времето е топ. Това е за ароматни продукти. Стан горе. О! Това е моето време. Искам да изляза и да се разходя. Да. След като си довърша къщните задължения, ви взимам с мен на разходка, защото имам нужда. Днес е последния ден, в който съм си дала време за себе си. Буквално си дадох 3-4 дни почивка от работата си. И след малко отивам да си взема микрофона. Дадох си тази почивка, защото, честно казано, просто не се чувствах добре. Просто изобщо не се чувствах добре. Исках малко да опресня главата си, защото буквално бях на ето толкова да се откажа от моята най-голяма мечта и да загърбя целият труд, който съм вложила в бизнеса си, което според мен това ще е най-малумното нещо, което съм правила в този живот. Абсолютно. Нямам... Разбирате ли? Буквално на толкова бях да се откажа. Не знам дали някой от вас е бил в този такъв момент. Моля ви, споделете ми. Всичко в моя живот... Стеян бой. Всичко в моя живот ме е карало явно, подсъзнателно да правя това нещо в момента. И без да има резултат в самия тая, аз знам, че съм го направила. Ще има включване. Ей, сега само да отида да си взема микрофончетата. Между другото, вижте какво си взех за ключа за колата. Много яко. И тук има перличка с мидичка. Много съм щастлива. Аз се чувствам добре, когато този плод изглежда така. Ето тези кърпички развалят обстановката, но ако плода ми изглежда така, на мен живота ми е щастлив. Така, приятели, тук съм, готова съм, успокоих се. Искам сега, понеже забелязах, че не съм си махнала слюдичката, да си я махнем заедно. Явно тази ще търпаме. Това е много хубав, бе! Браво, добро попадение, като за 30 лева. Топ. Жена, която прави луди пари, буквално луди пари от TikTok, само като прави така. Да, кринджвам абсолютно всеки път, в който я видя. В момента буквално стоя пред гардероба си и се чудя с какво да се облекам. Мисля да е нещо спортно, с карго, може би. Виждам тук едно карго да ми се подава. С какво да се облека? Напишете в коментарите. С каргото, блузката и елечето. След малко ще ви снимам крайният резултат на моят outfit today. Ами хора, моят outfit за деня. Да. Не ме съдете. Просто съм качила 5 кг. Не, базикам се. Качила съм 4 кг. Много голяма разлика. Да.
отивам на разходка. Мисля, че надцених времето да тръгна по елеки по блузка. Но не ми се връща. Между другото, аз пропуснах да се представя. Аз съм Майя, на 23 години. Че едно ще си пиша това за Jobs. Да. Аз съм Майя и съм на 23 години. Занимавам се с ръчно рисуване на дрехи. И съм много земен човек. Да не ме блъсне някоя кола само. Не знам нищо, чува ли си този вятър гаден, дано не. Да. Малко е студено. Не, за времето хубаво. Абе, да ви кажа, много се прецаках. Направо си ми е студено. То ме предразполага да водя много застоял начин на живот. И буквално току-що качих един баир. И вече не мога да дишам. И в момента се опитвам да оправя това. И да се движа много повече. Ходех на фитнес няколко пъти с една приятелка. Но вече не. И сега ще се опитам да се пречупя и да почна да ходя сама. Защото на мен много ми хареса да ходя на фитнес. Имам раздвижването, от което имам нужда. Минута почивка. Имам раздвижването, от което имам нужда и се чувствам много по-добре. И мога да променя килограмите си, които ме тормозят в момента. Защото имам шкембе. Просто не мога да го... Право като се сетим, става лошо. Да. След малко ще се включа пак. В момента се опитвам да открия приятеля ми и кучето ми. И не искаха да ми кажат къде са. Трябвало да им подуша любовта. Да. И в момента съм като хрътка и душа. Да си намеря любовта. Обонянието ми е правилно, открийки.
Току-що прегледах абсолютно всички клипове, които съм снимала и буквално всеки път, който съм поглеждала телефона, гледам така към себе си. Аз трябва да гледам към камерата, което не знам дали е толкова голям проблем. За мен не. За вас. Съвсем скоро съм предначертала в главата си. Аз това май ви го казах. Така, няма значение. Искам да направя много голяма промяна в моя апартамент, защото в момента не се чувствам добре в него. Това е моето ежедневие. В смисъл, аз прекарвам 80% от времето си в къщи, а през останалото време съм на работа или горе в ателието. Но това е толкова непрофесионален влог. В смисъл, като виждам на абсолютно всички влогъри как ги снимат и колко красиво качество, абсолютно всичко. Аз просто си го снимам с предната камера на телефона. Но абсолютно всичко от нещата, които казах и настроението ми, абсолютно всичко, това си бях аз. И със сигурност във времето, когато снимам, ще се отпусна още повече и ще може да видите много повече от мен. Смятам да приключвам и тази седмица или другата ще направя още един влог. Ще го пусна навсякъде в моите социални мрежи и се надявам да ви хареса. Стискайте ми палци, това нещо да ми се получи и да мога да ви радвам и вие да радвате мен. Приятели, смятам да приключвам влога. Ако с нещо съм ви заинтригувала, не се колебайте да коментирате. Аз ще извадя въпросите и ще ви отговоря в следващия влог. Така че действайте и не забравяйте да се абонирате за каналът ми, за да мога да знам, че вие харесвате съдържанието, което съм направила. Чао, чао и до скоро! Обещавам за следващия път да се науча да работя с този микрофон.